Здравейте на всички! Днес правя един много як туториал и той е главно да докажа, че Bandicam не е една проста безплатна програмка, за каквато я мислят повечето хора. Така, първото, което трябва да направите, ако искате да направите това, което е от видеото, да си направите Bandicam да снима на 1080p и то на пълното, на големите настройки просто и да не ви лаги. Изгледайте това видео. Естествено, ако искате да се регистрирате Bandicam, изтеглете се KMaker. Ще има линк в описанието. Така, нека продължим. Първото, което трябва да направите, нали, отваряте си Bandicam, отивате на видео. Тук на настройки си оправяте микрофони, глупости, вторично устройство, ако искате да ви се чува звука от играта. И сега да преминем към това как да го направим да не ни лаги. Като за начало, естествено, ако имате Intel Pentium, не дейте изобщо да се мъчите. Мисля, че това за вас няма да послужи. Така, какво трябва да направите? Първото, което се вижда е AVI и MP4. AVI файловете стават, може би, малко по-малки от MP4 файловете, но все пак е нещо значимо. Сега, какво трябва да направите? Трябва да се научите резолюцията, точната резолюция или размер, както го наричате на монитора. Моята е 1920 на 1080. След като се нагласите това, отивате на FPS и трябва да го нагласите на 60. Когато сте на 30 FPS, Bandicam си мисли, че вашия компютър е слаб и подкарва качество от 720p, което не е много голямо, да се признаем. После отивате на качество и трябва да го набичате на 100. Тук имате от 10 до 100. Преди ми излизаше като пи, обаче нещо беше невалидно. Тук вече не съм барал нищо, защото буквално си нямам представа какви са тези глупости. Тук е за битрейда, доколкото знам. Мен винаги ми е седяло на 192. Така, друго какво може да направите за нищо друго? Ами, ето тук, когато... значи, ако искате да се регистрирате Bandicam успешно, трябва да изтеглите KMaker и да го отворите като администратор, иначе няма да се получи. Като го отворите като администратор, трябва да напишете някакъв рандом имейл като този gmail.com. За съжаление, ако използвате Bandicam прекалено дълго или седи отворен с часове, регистрацията ще се изтрие, отново трябва да го регистрирате. Просто пазете инсталационния файл на KMaker. Лесно. И да, мисля това да от видеото, защото няма какво друго да ви показвам. Освен, че от тук се нагласявате веб камера, ефекти, опции и всякакви други неща. Така. Ако ви е харесало, наистина палец нагоре, абонирайте се, ако искате още туториали с каквото и да е било. Nether Gamer. Айде, чао!